Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да си направим ето такова пръстенче тип избухваща звезда. Прилича на цвете, но не е точно цвете. Трябват ви 11 черни или бели ластика. Също така ви трябват и цвета, в който ще ви е вашата избухваща звезда. Моята този път ще е лилава. Да започваме. Стана ви трябва да е избухващ, т.е. да единия ред да е с едно по-напред, а тук с едно по-назад. Така. Започвам. Слагаме една ластичка, така. Още една, така. След това започваме да редим тези редове. Това. Това го слагаме на тук, на тази страна. И това е последното. От сега, за сега, вземаме друга черна ластичка и последната. Също така ще ви трябва една ето такава, т.е. ескал, изобразна куга. След това слагаме две ластички на всички от средата и ги смъквайте надолу по време, докато ги слагате. И последно още две. Сега ще вземем черна, за да сложим ето тук. Увивате я 3 пъти. Ето. Ще ви покажа отново. 1, 2, 3. Тези трябва да са ви надолу, за да може да я направите. Така, започваме от тази страна. Като първо вземаме куката и прехвърляме от тук до там. Не от първото, а от второто. Започваме от средата. Като първото ни е отпред, започваме от първото. За мен първото ще... Извинете, малко ми се махна. Първото ще е това. Пъхвате под черното и го изваждате. Ще е малко трудничко, защото черната ви ластичка може да ви се махне. Това. Сега, за мен следващото е това. И внимавайте и леко го дръжте, за да не се скъса. Следващото ми е това. Става все по-трудно и трудно. И по-трудно. Така. След това ето това. Така. Това на тази страна. И последната ластичка ще е лесна, защото е последната. И от тук вече започваме да премятаме. Ще е лесно,
но и трудно, защото може да ви се скъса леко ластичката и да... Тук ми се извади. Тук ми се извади ластичката. И премятаме на съответната страна. Пъхаме отново и изваждаме другата черна ластичка. Така от всяка страна. И от двете страни, от лявата и от дясната. Ето това. Или по-нагоре. Ето. Следващата страна е тази. И тя беше последната. Тук става обаче много трудно и ако успеете да го преметнете и да скъсате, ви казвам браво. При мен ще е така, нали? Извинете ми, не мога да си го направя. Ето. Хванах го. Махам го и от двете страни и придържам лекичко. Така. Е това и тази страна. Сега време е да сложим безобразната кукичка да поддържа страните. По-добре ще е, ако с куката вземете това крайче и го сложите така. И сложите безобразно. И си го махате. Време е да го махнем това. Започваме от тук. С ръце. И по-бавно, защото да ви се оформи. После ще си го оформим да не прилича на цвете, а на избухващата звезда. Така. Слагаме го на ето това. Го слагаме. Ако ми го е малко скъсало се, но нищо. Все пак става. И тези черничките ги слагаме отдолу, за да ни е по-удобно. Ето. Така изглежда вече нашата избухваща звезда. Ето, вече имам две. До скоро виждане!